а именно цената на електроенергията. Този път ще акцентираме върху това как може да се подобри неефективното енергийно производство у нас. Ще коментираме темата с председателя на съвета на директорите на Централна енергоремонтна база, инженер Димитър Белелиев. Здравейте! Добър вечер на вас и на вашите зрители. Цената на тока се увеличи от 1 юли с над 13%. Днес отново има протести против високите цени на тока и парното. Така или иначе, много се коментира защо се получава това увеличение, откъде идва. Сега ми се иска да се спрем по-скоро на това каква част от електроенергията се губи в системата заради нейното техническо състояние. Около 30% е загубата на електроенергия при транспорт. Затова има обективни и субективни причини. Обективните причини са намаленото потребление на електроенергия в сравнение с годините от преди 25, когато е проектирана и създавана тази система, а субективността е вследствие на не особено последователната политика, която се води в това направление и кражбата на електрическа енергия. А всъщност каква част от поскъпването се дължи на неефективното производство? Около 10%. А намалява или се увеличава загубата на енергия по мрежата през последните години? Какви са вашите наблюдения? Като процент намалява, но сме далеч от европейските норми. А какви според... Да. Значи тук, ако ми позволите да се върна малко назад към причините, количеството електроенергия, което в момент се потребява в България е значително по-малко. Това води до свиване на инвестициите. С по-ниски инвестиции трудно може да се постигне по-голяма ефективност. И това нещо трудно може да бъде преодоляно от пазара. А какви инвестиции са необходими в системата като цяло и според вас кой трябва да ги направи? Инвестициите ще ги направим всичките ние, защото плащайки електрическата енергия, всъщност ние плащаме и за тези инвестиции. Държавната агенция е органа, който трябва да контролира ефективността на тези инвестиции, а самите дружества, производители и преносители на електрическа енергия са тези, които трябва да извършат самите инвестиции. Според мен има голям потенциал в самите електроразпределителни дружества. Контрола там може би трябва да бъде по-голям, за да може ефективността и средствата да бъдат насочени именно там. А какъв е средният живот на електроцентрали? Какво е състоянието на електроцентралите в България, както на електроцентралите, така и на електроцентралите в България са на относително добро ниво. Техният живот е различен в зависимост от вида електроцентрали. При водоелектрическите централи той достига до 70 години. И след рехабилитация може да бъде продължен за още най-малкото толкова. Самото състояние отново зависи от това как се експлоатират тези централи. В смисъл с какъв процент натовареност са. Примерно една топлоелектрическа централа във Варна, тя е с много минимален процент, тя се, ако не бъркам, около 15% от възможностите са и натоварени. Това естествено води до липса на инвестиции. Там основната инвестиция, която трябва да се направи в екология, а именно сероочистващи системи. Значи в ТЕЦ-овете и в електроразпределителните дружества е нужно да се направят инвестиции. Как стои този въпрос в другите страни от Централна и Източна Европа и къде се намира България на този фон и какъв е контролът там, който се упражнява върху електроразпределителните дружества? Като във всяко едно нещо, в Европа ние сме на последно место. На последно място сме като инвестиции, като нетни и като процент от потреблението. Лидери са Чехия и Полша от източноевропейските държави, а естествено най-добре са в Германия, погледнато за цяла Европа. Значи сега това има и друга, монетата има и друга страна. В Германия, примерно, цената на електрическата енергия е 3 пъти по-висока, отколкото в България. И доходите там са им значително по-голями, но консумацията на електрическа енергия на произведен брутен продукт е много пък по-ниска в една Германия, отколкото в България. Това е следствие на все пак
по-големия стимул, който получават производителите за по-ефективно производство. Нещо, което тук с ниската електроенергия, ниската цена на електроенергията не се постига. На един производител, всъщност, на един инвеститор му изгодно в България да инвестира единствено и само заради две неща. Ниската цена на труда и ниската цена на електрическа енергия, което, честно казано, в дългосрочен период от време не е печелившо. А според вас с либерализацията на енергийния пазар ще се стимулират ли дружеството да правят по-големи инвестиции? И какво ще се случи с цената на електроенергията? Цената, то именно това е, че пазара би трябвало да определя цената на електрическата енергия. Теоретично, края на годината ние трябва вече да сме в свободен пазар. На практика това ще е много трудно, тъй като потребителите не са готови. Това означава, че всяко едно предприятие трябва да направи енергиен мениджмънт, трябва да може да предвижда своето потребление на електроенергия не само като количество, а и разпределено във времето. Именно, примерно, между 10 и 11 колко ще потребява, между 12 и 13 часа. Това нещо е много трудно и в България нямаме и специалисти, които да го направят. Просто трябва да има стимули в това направление. А кога ще се случи според вас реалната либерализация на българския енергиен пазар? Поне 2 години ще минат. Поне 2 години. И тогава как ще се промени? Смятате ли, че тогава вече ще видим повече инвестиции в мрежата и системата и тези загуби, за които до сега говорихме, ще се намалят? Неминуемо. Пазара е този, който бута цената надолу. Когато загубите са доста голями, това всъщност ще бърка в джоба на този, който пренася електроенергия и то би инвестирал в по-ефективен пренос. По същия начин и за производителите. Те ще бъдат стимулирани да произвеждат по-евтина електроенергия, тъй като иначе не биха могли да я продадат на пазара. Сега в момента за голяма част от производителите ние имаме фиксирана цена на електроенергията, която е изчислена на базата на техните разходи. Когато пазарът ти определя цената, ти вече трябва да си свалиш разходите, иначе просто няма да работиш. Именно това е идеята на либерализирания пазар. А каква е вашата прогноза за цената на електроенергията? Ще поскъпва в времето или? Неминуемо. Вижте, няма как, примерно в една България, която е част от европейската енергийна система, цената да бъде за крайния потребител 2-3 пъти по-евтина. Просто пазара няма как да го позволи. Зависи и от възможностите на потреблението все пак. Всеки ресурс има своята стойност. Тя не може да бъде за дълъг период от време дотирана от държавата или от някой друг. А да поговорим малко и за енергийната ефективност. Освен инвестиции в мрежата и така нататък, може би трябва да се намали до някъде и потреблението на самата електроенергия. Според вас, кои са основните мерки, които трябва да се предприемат, за да се подобри енергийната ефективност в страната? Тази мерка, която е най-неприятна, е сдигането от цената на електроенергията. Тогава всички просто ще започнат да мислят в това направление. Естествено е нужна и помощ от държавата с различни програми, които има и за обучение на енергийни менеджери, и за стимулиране на инвестиции в това направление. Има различни методи, включително и по европейски програми, но те така като че ли останаха на заден план. Единствено и само последните години се набляга на екология и на конкурентоспособност, но не и на енергоефективност. Сега в момента тече една програма по с европейски пари, но мисля, че тук и държавата трябва да се намеси, като се заеме и дори с елементарно обучение. Ние нямаме специалисти в тази област. Просто висшите наши учебни заведения не пускат качествен продукт на пазара, който да... В България няма човек, който да изчисли на едно предприятие неговия потребление за определен период от време. А именно това е либерализацията на пазара. А напоследък, всъщност, говоренето за енергийна ефективност стана доста модерно, така да го кажем. Може би ще се предприемат някакви стъпки по-сериозни в тази посока. Задължително, иначе няма да сме конкурентоспособни като икономика.
Благодаря ви за този коментар. Ние